по отношение на мисията на Христос на земята, не можем да кажем, че има разделение между църковни служители и между миряни. And that freed up God's people to affirm this world and to become productive. И това е подействало освобождаващо на хората и им е помогнало да бъдат продуктивни. And that's where you'll find this great economic and hence human flourishing, first in the Netherlands, then in Great Britain, and then throughout all the West. Защото ако хората са лично отговорни, ако всички те са призвани да бъдат свети, те стават активни, можем да видим как това е оказало влияние върху икономическата система, можем да видим как това се е случило през историята в Холандия, след това в Обединеното кралство и как обществата са разцъфтявали тогава икономически. So there are many lessons that are true biblical lessons. Now, having said that, има много валидни уроци, които можем да вземем от реформацията и те са дълбоко библейски. and there was many good fruits. И имало и много добри плодове. Ultimately, it was a failure because we are still three great traditions. We should be one. В крайна сметка, нали, не можем да кажем, че реформацията е абсолютен успех, защото в крайна сметка ние имаме три основни течения в християнството в момента, а ние трябва да бъдем единни. Yet God has His purposes and it ultimately spread the gospel. Въпреки това, Бог изпълнява целите си и Негова цел е да се проповядва Евангелието. Накрая на нашето интервю, адвокат Вентрела, тъй като чрез нашият видеозапис и интернет зрителите, много хора в нашата страна, а може би и в чужбина ще гледат, ще гледат този запис. Бих искал да ви помоля да отправите 3 послания. I would like to ask you to share 3 messages, if you have, to на първо място, тъй като наближават и избори в нашата страна. First, elections are approaching in our country. До година ние ще имаме президентски избори. Next year we will vote for president. След това наближават и парламентарните избори. Parliamentary elections are approaching as well. Вече в тези след 20 години на преход, after 20 years of transition, българският народ е бил разочарован многократно от своя избор. Какво бихте посъветвали нашия народ, когато трябва да избира своите управници? One of the key things we have to learn as Christians is the notion of perseverance. Jesus says in Revelation 21 to he Едно от нещата, които трябва да разбираме като християни, е концепцията за устояване. Исус казва в книгата Откровение: To he who overcomes conquers. Този, който устои до край, той ще победи. And so we must persevere. 20 years feels long. It's actually very short. За вас може 20 години да изглежда като един дълъг период от време, но всъщност това е кратък период. In my country, we are addressing the evil of abortion and have been doing so for almost 40 years. В моята страна ние сме се борили с злото, социалното зло, което аборта представлява в продължение на 40 години и продължаваме. Do not grow weary in doing good. Не се уморявайте да правите добро. Второто послание, което бих искал да ви помоля да отправите, е към настоящите и бъдещите управници на нашата страна. Какво бихте ги посъветвали тях? Какво бихте им казали? The second message that I would like to invite you to share is, what would you say, what would you advise our current rulers and future rulers? The second psalm calls all rulers, Christian and non-Christian. Псалм 2 от Библията нарича всички управници, християни и нехристияни, calls them to kiss the Son. Призовава ги да целуват Сина. To acknowledge Him in all their ways. Божия Син, да го призовава ги да го признават по всякакъв начин.
And that's not just the rulers of Israel. Това не се отнасяло само до управниците на Израел. So there's an all-seeing, all-knowing God who's watching their every move. Има всевиждащ, всезнаещ Бог, който вижда всяко тяхно действие. And they ought to make peace with him and kiss him and acknowledge him in all their ways. Те трябва да бъдат в мир с Него, да го целуват, да го признават във всичките си пътища. Because his promise is he will dash them to pieces in due time if they do not. That's Jesus' words. Защото според думите на Исус, Той ще ги разпръсне на парчета, ако те не го правят. As he quotes that in Revelation. Това е цитат от Откровение. И накрая, адвокат Вентрела, бих искал да отправите своето послание до всички християни, които ще ни гледат в интернет. Какво бихте им казали? Finally, Attorney Ventrella, За християните в България. what would you say, what would you advise, what would you share with the Christians in Bulgaria, those who are here and also watching us, Christians in Bulgaria? Труден въпрос. Sounds like a difficult question. No, I am very encouraged by the Christians in Bulgaria. Аз съм много насърчен от християните в България. I've seen heroes who love Christ. Аз съм видял герои, които обичат Христос. And I would say they have to pursue and pant after the knowledge of God. И аз бих казал, че те трябва да преследват, да стоят за Божието знание. That He is Lord. За това разбиране, че Той е Господ, That He is the Creator and the Redeemer. че Той е Създател и Изкупител, He is faithful, че Той е верен and they must love Him as they serve Him. и че те трябва да го обичат, като му служат. And the way to do that И начин да го направят това is to take every thought captive to the obedience of Christ. Начинът да направят това е като улавят всяка мисъл да се покорява на Христос. Whether in their garden or in the presidential palace. Независимо дали е в тяхната градинка или в президентски дворец. There's not one atom in all of Bulgaria to which Jesus doesn't say, it's mine. Няма нито един Адам, човешко същество, за което Исус да не казва, не, той не е мой. And He's calling us all to live like it. И Той призовава всички нас да живеем по този начин. For He is the Lord and there is no other. Понеже Той е Господ и няма друг. Our future is secure. И нашето бъдеще е в сигурност. Live like it. Живейте по този начин. To His glory alone. За Неговата слава само. Сърдечно благодаря за отделеното време на адвокат Вентрела. Heartfelt thanks for the time that you spared. Това време, което отдели за нашето предаване, For the time като ние искаме да го благословим и да му кажем Бог да ви благослови. И от името на всички християни да ви кажем, че вие сте винаги добре дошъл в България, да прокламирате истината, записана в Божието Слово, която ние осъзнаваме, че единствена може да ни направи свободен народ. We realize is the only thing that can make us a free nation. И за всички, които гледаха това предаване, нека Бог да ви благослови. So this broadcast, may God bless you.